Добър ден на всички. Първо да благодаря, че се отзовахте на поканата, за пресконференцията, която сме ви привикали в връзка с прекратяването на договора от страна на общината с детския футболен клуб Орлета. Това е темата. Първо да се представя, аз съм Валентин Карагьозов, главен треньор съм в школата. До мен са треньорите Йордан Чолов, Иван Ранчев, Ян Костов и Атанас Видев. И темата е, че на 29.06 получихме предизвестие, че в едномесечен срок трябва да освободим тренировъчното игрище, което ни беше предоставено 2013 година за срок от 10 години под наем. В момента в школата тренират над 150 картикирани деца, играят първенства под егидата на Българския футболен съюз и си имат дейност, която след 31 юли ние трябва да освободим и просто не знаем къде ще продължи тази дейност на тези мълчугани. Родителите също много се питат какво ще се случи от тук нататък и тем подобни. Ако имате някакви въпроси, може да започнете. Като цяло не, точно 6 месеца. Мислихме, през януари месец ни беше последната среща с него, в която казахме, че като цяло не сме съгласни с визията на развитие на футбол в града и няма как да работим заедно. Ние първата ни среща беше още на 20 март 2015 година, в която той изиска от нас да му се изготви стратегия за развитие на футбола, методика, концепция, както ще се случват нещата. Ние сме предоставили на тази среща с всичко това. В началото всичко си беше окей, в тази насока ще се гледа, ще се развива, но в един момент обърнаха се нещата. Непонятна моя причина и така. Като цяло, даже миналата година бях карани в управителния съвет на Хебър, но реално нито съм бил канен на някакви срещи, нито там на тяхните учреждения и на тяхните такова. Просто до 29 ние реално с общината аз съм нямал никога никакъв проблем относно с господин Попов. Винаги се отзовавал на някаква наша инициатива, винаги предоставил ни игрището за турнири, помагал ни за турнири. Просто си нямам идея как така в един момент се получи това предизвестие и нямаме контакт с него. Просто нямам идея как. Да. Казваш, че не сте постигнали чисто концептуално сечение на двете стратегии. Къде се разминавате точно? Вашата стая на общината? Точно описано в нашата стратегията за развитие. Като цяло, аз в началото моята идея беше за мъжки отбор първо да кажа, че приветствам този проект. Аз там съм го казал в смисъл. Хебър си е марка име. Ние нямаме, как да ви кажа, лоши намерения към това цялото нещо. Това е чудесно, това е супер за града. Ако може да играят дори в А група да се влезне, да се развива, това е чудесна работа. Но нашата стратегия, моето виждане за развитието на футбола в града е, че на този етап трябваше първо да бъдат само местни. Местни и млади момчета, които в региона са тук до 22-23 години. Оттам да се започне и оттам да са с местен треньор също така. В смисъл, всичко да е местно, за да знаят хората, че тръгва да се прави нещо на местно ниво. Аз съм си малко по-такъв в моята си работа, като еквивалент, как да ви кажа,
на отбори като Атлетико Билбао, нали, както сега Иртиш, които играха с Дунав, само да са местни, на местно ниво, местни хора да работят, да го правят и да знаят хората, че това момче си е местно, това още тогава някъде са разми цялата работа. Но не искам да коментирам, там си има ръководители, които, пак казвам, приветствам, нали, Хебър, това си е марката си. Ние не може да... Ние просто искаме да ни оставят нас, сме искали да работим, да се развиваме. Все пак си е демократична страна. Не може с лека ръка да се разстои 7 години труд. Нали, поправи съд. Сега все пак правят си кастинг, хората привличат си деца, наши кадри също отиват там, благодарим им за работата. Трябва да има някаква съвместимост. Не може това. Ние живеем в демократична страна, все пак моите родители у нас ми викат, и ние за какво се борихме за тази демокрация? Не съм малко, не съм се борил. Казваш съвместимост, обаче се предприятна тезата, че базата ще бъде тяхта и за теб, и за обред. Доколкото съм запознат, там стрелбищата са отдадени на концесия и на Хебър. Те си ги развиват там, правят си база, в смисъл, тясно не знам, тясно как да се определи. Като цяло няма основание, нали, за прекратяването на този договор. Той си е без основание, без нищо. Нали, ако има основание да кажа, нали, тясно, ние, това, и аз чета малко, нали, медии там, какво пише, нали, но... Достатъчно е, как да не... Достатъчно е за двата клуба. В България има хиляди школи. Да не казвам, в Пловдив са над 20. В София са над 30. Ако трябва да ги изборявам по имена, да не е примерно само Ботев и Локомотив и това. Има си хиляди школи. Работа има за всички. Важно е как ще я предложиш тази работа и как хората ще дали са доволни, дали не са доволни. Във времето сме имали, нали, и недоволни. Отиват някъде друга да пожелаваме успехи. Това е то. Едно игрище включва и използваме в договора включени една съблекална с санитарен възел към стадион Георги Бенковски. Еми, 20 лева е месец. Сега обаче решава, че става на едно място. И ми сигурно така. Това разбира малко цялата. Да. Това би имате от това или събрете, не го излезе. Имате ли тази възможност? Имаме възможност да си продължим дейността дори някъде другаде да смисъл. Да. Да, в крайна краща всичко пари. Естествено. И ако това е, не може да се раздели, както да кажа, само да живе магарите, тогава да се запазите вие, защото че е толкова важно, това е по-различно. Естествено. Да, мислили сме го. Смисъл след изтичане на предвестно да си продължим. Има си, ние реално сме отговорили с становище, което е изпратено на 4-7 сме изпратили становище до господин кмета и сме им отговорили на това нещо, че според нас не е правилно. Все пак оттам нататък все си мисля, че трябва да се намери някакъв консенсус. Не, договорите са стандартни за всички спортни клубове в града и... Някакви клаузи има ли, които ще бъдат в последния Не, няма такова нещо. При подписването на договора няма. Той си... Естествено. Да, има си 7-дневно уведомление, което да... Водени са разговори, но на 100% няма как да кажа са имали вариант. Сега няма вариант, сега точно няма никакъв вариант. Реално си оставяме на улицата. И вместо да се подготвяме този месец, нали, за първенства, за годишни планове,
както си му реда, нали, за тренировки. Какво ще се случва с тия деца? Какво ние сме сме Бранолоз. Защото се говори много ще малко да вкарва в бекграунд. Има ли среща между теб и кмета, когато се деси това се научи? Да, това беше първата среща, в която ние реално... Няколко часа по-късно ти се пише от него, това си казва, отказвам се от това, което сте се избрали, трябва да се поставя. И си бил съгласен. Да, имаше такава среща. Това беше първата среща. Какво стана тогава? Ти се отказва? Реално, нали, на тази среща отидохме да си представим нашата школа. Как смятаме да се развиваме, как сме. Преди това кмета на едно събрание между футболните дятели, не помня кога беше, декември месец. Не, февруари месец. Февруари месец на съди ти беше точно там, Мите. И той каза тогава за първи път изречени думите стратегия, концепция, методика на работа. Да. На другия ден веднага се обади, защото тогава, нали, Спас Иванов се познава с кмета и го помолих да ни направи някаква среща. И на тази среща ние тримата с господин Иванов и господин Попов, аз си представих документално моите работи за школата. Как смятам, какво смятам. И в един момент господин Иванов каза, ние искаме да правим Хебър и там нататък вече разговора ни приключи. Между мен и това. Това е... А преди 2 месеца предложено ти е било на теб ти да го виж школата на Хебър и да вдадеш всички деца и треньори в тази школа. Имаше покана да стана директор на детската школа на Хебър, но това беше неофициално. В смисъл, самата среща беше като приятели с господин Папазов, на която казах, че ще си помисля и оттам нататък не е имал никакви как да кажа, действия от тях и от моя страна. Лично бях поканен от него, нали, искаме да направим директор на детската школа и оттам нататък се говорихме на тема футбол малко, но като цяло. Валя, оставам с впечатлението, че имате две непреодолими различия. Едното е как се казва отбора, така наречен обединен отбор. Кметът казва няма Раковски, няма Бенковски, има Хебър. Да не говорим за ДФК Орлета. И второто е, че вие развивате децата до една възраст и след това няма върха на пирамидата. И тези деца се разпръскат по другите отбори. Те искат точно обратно. Напротив, тези деца, които всяка година си тренират, аз съм започнал, пак казвам, 2010 година ден. Това са 7 години работа. Всички, даже имам тук бивши колеги, господин Фърцов, нали, долу беше и Станислав Чочков. Първите ми деца, които са започнали да играят по тая пирамида, която всеки нали, вече почва да я ползва, като каже пирамидата, те все още си играят в клуба и всяка година си надграждат в по-горно първенство. Сега друг е въпросът, че проблема нали, с родителите, които децата им изпъкват много и да ви кажа, менеджерите са просто безкомпромисни. Те 9-10 годишни деца им пълнат главата с глупост. И реално няма как да се задържат. Не си мислите, че като се направи тук в Хебър някаква марка, нещо ще остават талантливите деца. Аз съм бил свидетел на тази борба до последно. И много от нашите деца във времето, дори по-малки, които са, те просто си ги взимат, си ги водят в Пловдив, София и това, което няма как да ги спреш. Разбери, че просто няма как. Това ми е отговор на въпрос. Но те си продължават да се тази година, 2003 година, пак ще си играят в първенството по български футбол. По-горна възраст. Твоите най-големи колко годишни? Най-големите са ми в момента стават U15 да играят 15 годишни. Надолу навсякъде си има U14, U13, всяка си има отбори. Те, понеже колегите не ги знаят това. Да, ние сме... Младша възраст. Не, детски отбор са. Те са ми най-големи. 15 години детски отбор. Това е границата. Точно. Сега са вече... Добре, точно и кой е футбол 9? Значи, според тебе, като има различия в основателите, да се има това пресконференция. Не бе, аз питам бе, човек. Значи те казват защо не развиват нагоре децата.
Значи, тяхната теза е следната на Хебър. Воло Карагьозов развива децата, докато се събира примерно такси, който не може да събира такси, той не се ги развива. Аз не съм против да има различно децата. Ма как, виж сега, мите, как ги събирам децата, докато има? Значи аз имам 2003 деца, сега са в почивка, нали, 24-ти почваме подготовка, 24-ти, ако искаш и ги снимай. Те тренират от първи клас, да са в Орлепът. Значи във времето, пак казвам, 5-6 от този набор, има 5 деца са в Ботев Пловдив, едно има от този набор, едно си има в Локо Пловдив. Ама другите си тук, той отбора от 20 деца. Във времето, да, някой се отказал, някой не е бил доволен, но то си има ядро и си продължава да си расте. Те тази година най-големите, да не ги спираме ние. Те ще играят пак в първенство, те пак са си... Искаш да кажеш, че вие ще си имате и следваща набор. Естествено, да. Къде примерно? До мъже? Моля? До мъже стигнете ли? Докато стигнат на старша възраст. Сега, как да ти кажа? За мъжки отбор вече са. Ние, нали, идеята е да има един мъжки отбор, да има Хебър, да има... Нас идеята е защо трябва по този начин да ни се пречи. Те родителите ежедневно си питат мен. Та на трети пише по медиите, до тук спират край, режат ги и мен ми звънят 100 човек. Къде ще ходим в понеделника тренираме? Това сега нормално ли? Пречи ли се или не е правилно? Преди малко каза не е правилно, след това ще нас не пречи. Какво точно прави община? Пречи ни за това, че ни прави се предизвестие. Реално ние на 31-ви... Колко деца колко родители са оттегли от вас, да кажем, децата си и вече са записани в школата на Хебър? Точна бройка не мога да ви дам. Но мисля, че са към... Точна бройка, не знам, треньорите го кажат по тяхните набори. Значи колко има 2008 и 2006, които преминаха в Хебър? Значи общо от двете гарнитури някъде около 7 За две гарнитури говорим, 2006 и 2008. Да, 2004 година като цяло доста деца влезнаха и в спортното училище, все наши кадри, там са около 12-13 деца от набор 2004. Да, 2009 има само едно детенце. За сега е преминало и... Друго, общо казвам, 20 деца, може би един. Може и повече, 30 за сега. Естествено, тренират си всеки ден, днеска тренират групите от примерно 6 година си почват както си могат по график. Сега реално ние сме против тия работи. Аз, който ме познава, знае, че няма как. Те искаха да обличат децата, да заставаме ние децата пред възрастни. Това за мен не е правилно изобщо. Те си деца не трябва да се намесват в този конфликт. А родителите вече те искат там подписка или среща или до сега си им казваме, че им смятаме в нормалното да се развият. В случая да се развия, не да изпадаме в... Но те какво ще си предприемат там родителското настоятелство, просто... Лично не. Смятам в понеделник след пресконференцията да си пусна там по каналния ред. Срещата, пуската на конференция. След днешната пресконференция смятам понеделник в общината да си пусна там дали ще ме приеме. Да, в предния му ден са. Там вече не знам какъв е каналния ред и дали ще иска да приеме, дали има... Да, той реално януари месец на нас, последния ни разговор, каза, не е варил да четеш повече на мен. Пожелахме си успех тогава на проекта Хебър и това е. Но пак казвам, до 29, когато получих, ние винаги... Друго е говорено, но за дарение никога не е говорено. Тия слухове продължават в рамките от 6-7 месеца. Терена съществува като официално за ползване. Ние го насяхме на 10 април го насяхме. Той съществува реално терена... една година, няма една година. Сега това някакво сплащане, че едва ли не, вие трябва да сте благодарни, защото сте ползват от базата.
Реално ние терена сме го реновирали от това с помощта на родители, дори и на деца, които помагаха с събирането на камъни, на приятели, на родители. Той беше просто едно поле, през което минаваха. Когато ние го взехме, аз имам снимки в Фейсбук, когато го дадоха в началото, на добра воля общината изгради тогава оградата сега, което си е за аплодисменти. Оградата е изградена изцяло, общината си изгради оградата. От там нататък ние вътре, каквото сме работили, с сидби, с обработка на терена, с чистене там на всичко, с помощта на родители, на приятели, на клуба, близки до клуба. Това е, нали, за което на някой им се заплащал в смисъл. Приятели, но като влизат да работят машини, това се не... И в момента се поддържат. Това е, казвам, че ти да... Не всеки му пожелавам да поддържа сам 10 декара реграс. Но за наша сметка се поддържа. Всичко има си работник там, който се грижи, който трябва да полива, който трябва да се оправя. Кажете на вас на помощния вариант, как вие да тренирате, как децата на Хебър да тренират на игрища? Не знам там се вече. Как да ви кажа аз какво съм тренирал? За мен... Може искате от кмета за какво? Да, срещат и някакво. Да ни остави да се тренираме на игрище тук, което ни е дадено за... Има още 6 години срок. Сега в края на кращата ние там сме вложили всичките труд. Това е най-важно. Труд и нерви. Само. Това говорих, че още не сме водили официални разговори, но смятаме пак да продължим. В близките, в околията, може би в някакво село, може би на някои изкуствени игрища. Ние трябва да се продължим нашата дейност. Имаме хора, които родители, които казват, ние сме си орлета и търси си варианти, търси такова, ние сме за теб. Аз не разбирам какво значи, че не могат да се съберат децата на Хебър и на орлетата в тия терени. Ние казваме, че може да питаме дали виждате варианти. Аз мисля, че има за всеки място. За всеки място. Като направи един график нормален, всички деца в подходящо време, щом ние на един терен се побираме 7 гарнитури, съвсем нормално на Хебър гарнитурите няма да са по-малко от нашите. Те ще са повече. Вие се съчетавате. Няма значение. От другата страна, когато тренирате. Там нали бяха разпределените. Ние го бяхте, да, имаше и тогава имаше такъв период от това, докато стане нашето игрище. Още преди да бъде дадено там. Те са готови, те са на една рука трева, така. Тези другите игрища, мисля, че миналата година бяха дадени под наем на Хебър в септември месец и ние реално си ги напускаме тогава, защото... Господин Комсински, казвате, че не са готови още игрищата. Не са готови, всеки ден минава. А те са освободени миналото лято. Значи ние успяхме да направим терен от април до сега, а тези два терена не можаха да се направят за цяла година. Вие просто го засяли. Вие казвате, че просто го засяли. Значи игрищата постояха сигурно 2 месеца, нищо не случваше там. Да кажем, че са готови да игрищата, може би след 2 месеца. Значи за две игрища естествени са нужни 12 месеца. Какво значение има? Дали са 2 месеца, дали са 3 месеца? Значението е такова, че нашия терен е готов за ползване, направен за 6 месеца някъде. А две игрища, които са като площ по-големи, значи могат да поберат повече гарнитури, не могат да станат за 1 година. Ще вашия терен, вие сте си го прави вие. Нали? Отрачат пясък, от другия трева, да се събират родителите, криво-ляво, за да го направят. Има действие, нали? Там има технологично време, там се възлагат се поръчки, коя фирма ще е, коя ще го изпълнява след това. Разбирате ли, не може да стане от днес за утре. Така, това искам да ви обясня. Това, което аз
поне така си мисля, е, че когато, да речем, сега, много добре знаете, че едно игрище не става за един месец. А имаме предизвестие от месец. Дори да има опция за, примерно, дори някои други игрище в Пазарджик, то как ще стане за един месец? Никой не го игрише, нали? Как да стане? Дори да ни спаднат някъде, нали? Казват, утре отивате на Младост или отивате някъде другаде. Хубаво. Ама там как да играем? Вало, също случай ми отивам с волейболен клуб Лидер, да помниш. Зала Васил Левски тренираха те. Ами не, това е логичен случай. Не е логичен. Те отидаха в волейболен клуб Лидер, знаеш? Нямам си идея. По физкултурните салони. И не ми е... Не съм тук съм дошъл да... Значи, принципална база. Тя решава от утре, ще бъде по друг начин и всеки трябва да се оправя. Аз не казвам, че така трябва да бъде, разбираш ли? Просто разсъждавам. Ми хубаво, това си разсъждение на твоите сега. Как да ти кажа, аз мога да коментирам волейболен клуб Лидери. Те само хубаво е да се намесвам, защото не става въпрос за мен, за теб или за господин Карагьозов, тук става въпрос за една своя деца, които остават на улицата. И тези деца пак са на община Пазарджик, нали? Не са мои или твои. Те реално като станат готови за мъжки футбол, много от тях могат да бъдат дори в Хевър, това не е проблем. Но тук има едно нехайство, което не ги интересува за тия 100 деца. Да, сигурно в времето и ние сме допускали грешки. Не сме се подсигурили по някакъв начин. Но дошъл е този момент, в който тия деца буквално остават на улица. И какво иска да каже, че общината не ги интересува за тия деца? Значи, взима терена и какво ще случи с тези деца? Да се подмятат. Така ли да ги разбираме нещата? Децата, ако трябва да приемат, да отидат, искат, не искат в Хебър, тъй като те няма къде другаде да тренират в града. И да речем, има талантливо дете, показва качества, обаче самият треньор не го забелязва или просто им обръща внимание. Това дете къде да се развива? Когато няма конкуренция, когато няма друг клуб, който може да отиде. Как да стане това с един клуб? Искаш, не искаш, ти тук ще тренираш, иначе няма къде. Ако не искаш Хебър, няма да тренираш, защото няма друг клуб. Къде е демокрацията в случая? Аз нямам... Добре, значи терен хубаво, там е до стадиона, лошо няма. Но когато искат да го освободим, да ни осигурят друг, който е годен за ползване, да можем от другия месец да започнем да тренираме. Ние къде да тренираме де факто? Как да стане работата? Крайна сметка тези са пак са на Пазарджик. Ама вие не им дават избор, защото трябва Хевър да ги поема. По тяхно желание Хевър може да не ги вземе. Какво правим тогава? Децата, които са талантливи, трябва да прекратят дейност, защото не искат да отидат в Хевър. Според вас, ако тези деца, които в момента са в нашия... Според вас тези деца, които в момента са при нас, ако искат да бъдат в Хевър, до този момент ще да бъдат там. И реално, щом не са заминали, на 31 ние напускаме, те остават на улица. Така го разбираме. Именно. Според вас, една община, която с години не е развила детско-юношески футбол, пречи ли да осигури просто безвъзмездно, ако ще един терен, на който да... Тогава какъв е проблем? Заинтересува се, защото Хевър с какво е повече, примерно. Хевър е силната страна. Проблема е, че за вас проблема, че юридически не е, де факто Хевър в момента вече почти. Така. Бюджета е 90 на 10. Окей. Кое не е така? Колко дава евентуално на месец? Моля, знаеш колко ще дава от сега от първи? Дава 20 000 лева. Ние малко се разумеем. 30 000 лева на месец. Разхода? Малко се душо. Почнахме да... Не, Вало, искам друго да кажа. Това не е тема, да моля ви с смисъл Ние сме тук той юридически не е за един терен. да обясним какво се случва с терена,
бюджета на Хебърса. Ама аз... Пожелавам ти ми чети становището, нали? Да, четох го много. Мисля, че си им пожелал успех на всички. Хубаво да се развива. Никой не го коментира. Това е Въпросът е, че сега, примерно, Фъртов си докара отбора тук в Пазарджик, той има школа също. Също и тя му се развива Не, говоря... прекрасно школата на него. Примерно, Данчо, прави регистрация в Пазарджик. Общината трябва ли да му гарантира терен на него? Тези деца са на Пазарджик, а тази община с години не хае за футбол, разберете го. И в един момент се събира едно множество от деца. Ами да. Аз ми е много чудно как човек, който с години не хаеше за футбол, в един момент реши да го развива този футбол. А променя се. Нека да не говорим за господин Попов, защото той няма нищо общо с футбол. Сега, в един момент събираме едно множество деца, почва да се развива футбола и почват едни интереси, едни спекулации, едни натиск, което не е редно. Ако трябваше да осигури за всеки клуб, който иска да развива детско-юношески футбол, ще осигури място. Защото те деца не са мои или на Фъртов или на Карагьозов. Те деца са на Пазарджик. И като продължаваме по този начин, след 20 години пак няма да има мъжки футбол, пак са по България тия деца. И ще им се радваме отстрани само. Обаче вие в момента разчитате единствено на добрата воля и на това кмета да е преспал в неделя на по-мека възглавница и в понеделник да се е събудил по-добро настроение. Ами те за това са там тези хора в общината. Те за това трябва да помислят за тези деца. Аз мисля, че ние така сме възпитани и винаги сме били добронамерени и нямаме намерение да кажем някакво с когато искаме всичко по канала, само те на нула. Защото, знаете ли, от този начин от 7 месеца, 8, да чувам слухове. Ще ви вземем терена, ще ви вземем децата, ще ви вземем това. Натиск на треньор. Какво са футболен ти Карагьозов? Начало среща. Ела, ти ще дойдеш ли? Ще станеш ли директор? Знаеш ли, това е тук директор, ние ще даваме 6 пъти на заплата. Това ми звучи като затвори твой магазин, вземи после 100 евро тук, аз ще ти давам заплата. Оттам се почва на треньорите, на единия, на другите. Това ли колко заплата ти дава? 5 лева. Аз ще дам 700 лева или една. Той не така ни като треньор. Той така ни, ти колко деца ще ми доведеш на мен в Хебър? Да, един... Има първо личната обида към треньора. Той не те вика като човек. Извинявам се, че прекъсвам госпожа Карагьозова. Значи, едно от неофициалните становища, когато имахме покани да работим в Хебър, може да се изслушваме само, извинявам се. Ами аз това обяснявам. Значи, едно от неофициалните становища за покана на наши треньори към Хебър беше въпроса, ще можеш ли да си привлечеш гарнитурите в Хебър? Което редно ли е в крайна сметка? Трябва да ги оставим те да си имат избор в крайна сметка. Родители и деца, не да ми поставя на мен условия. Ако дойдеш при нас, ще може ли да си докараш гарнитурата? Сега някакси не ми се... Все пак в клуба се води едно обучение. За мен работата с деца е вид обучение. Най-простичко го обяснявам, защото това те ходи на училище от първи клас. Да. И той си кара някакво обучение. Това, което тренира в първи клас, в втори клас, в трети клас, това нещо се казва методика на работа. И хората си преценяват къде да учи. Дали да учи в Аксаков, дали да учи в спортното или къде. Най-нормално смятам, че сме демократична страна и правото на труд трябва да всеки да са. Естествено. Аз съм се примирил, да, между другото. Аз съм се примирил. Но ще си има дейност и ще си се развива клуба. Да. Ние там не коментираме. Въпросът има ли още смисъл? Да. Естествено, няма. Някои го приемат доста
тежко сега. Има деца, които не са такова, но сега има деца, които постоянно питат, пишат на Viber и родители идват, нали, те по стадиона ще ни взимат. Той натиска от 6 месеца, откакто реално напуснах управителния съвет, януари месец си подадох, или февруари беше молбата. От тогава слухове и така. Идват, питат, ще трябва ли връщаме екипа, ще има ли орлета, няма ли да има орлета. Нали, как? Ние получаваме едно предизвестие, нали, едномесечно, в петък ли е 29-ти, на другия ден в медиите се публикува, че от трети няма да има заповед, няма да се пускат на стадиона. И те реално почват веднага да звънат на треньори, на мен, къде в понеделник ще се тренира, къде ще се такова. Детето пита. Има случаи, едно детенце пред блока викало и на друго. Ти къде ще тренираш в понеделник, като си в орлетата? Като аз съм вече в Хебър. Сега няма да цитирам имена на децата. Защото не е правилно за мен. Аз винаги, как да ви кажа, не мога да стана за децата и да ги тикам. Това е пълен абсурд. Сега все пак не само от 7 години, но от 10 години работя с деца. Аз съм работил с деца и в септември. Митко много добре е запознат. И то с деца, нали, да не обида от малцинствата. И пак сме имали... Те са си деца, те са си еднакви. Няма как да се злоупотреби, да са... В края на краищата, пак казвам, ние си имаме някакъв вариант, като не се стигне до консенсус. Това си намерим терен и ще си продължи нашата дейност, който иска да усимоти детето в друга школа, да се развива. Там да го обучават, там да го... Това е още зато. Първо за 2017 има ли някакви трусове с субсидията? Не. Субсидията си я получаваме редовно. В смисъл, тя ни е една от най-минималните. Винаги това съм казал. Тя дори, нали, ти си запознат, субсидията на футболните клубове се отпуска въз основа на плащането на домакинските срещи. Така ли е според те, в смисъл? Съдийски, нас дори не ни достига и за това. Аз знам, че транспортът осигурявате с родителите. Родителското настоятелство се събира и се събира транспорт. В началото беше с лични коли, от тази година пътуваме с автобуси. Те се занимават, те си ги поръчват, те се качват с децата. Има си настоятелство, което се грижи за тази работа. Иначе в началото с коли искаха да идват, гледат си децата, не е проблем. Пловдив е на 30 км. Като всяка една школа, която си се развива в България, пак казвам. Навсякъде едно и също. Благодаря за вземането.